अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु वअशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। हर इंसान जो दुनिया में आता है उसका एक मौत का दिन भी मुकर्रर है। Атала казале, че в света всичко ще свърши, но човека, Аллах Таала на човека е дал блага вест, че това, което малко време живот имаме в този земя, тогава Аллах Таала ще ни даде вечния живот, който хора чрез удоволствието на Аллах Таала, чрез заповедите на Аллах Таала вършат дела и удоволствието на Аллах Таала ще бъде над всички неща за тях. Те на този вечния живот ще получат всичките блага от Аллах Таала, всичките възнаграждения от Аллах Таала. Те ще получат милостта на Аллах Таала и прошка на Аллах Таала, обеща на Аллах Таала, защото удоволствието на Аллах Таала те са опитвали да получат в този живот удоволствието на Аллах Таала, те да постигнат на този цел. Те са трудили много, който Аллах Таала сам е дале заповеди и закони на човека. Да, това е добре, че Аллах Таала, милостта на Аллах Таала и блага на Аллах Таала са върху този човек, който върши малки добрини или добри дела. Може той не е постоянен, може той не е постоянен в добрите дела, но тези хора, които заради удоволствието на Аллах Таала трудът и цел живот това опитват, че да получат обеща на Аллах Таала и грижат права за Аллах Таала и права на човечеството. Колкото Аллах Таала е дале на тях сила, те са заети в тази мисия и заради религията на Аллах Таала, техна цел е, че религия на Аллах Таала да бъде разпространена и за техните добри качества Аллах Таала е обяснил, за тях Аллах Таала е и неговия пратеник Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям ни казали са, че те са такива хора, върху тях Аллах Таала е правил задължително, че те ще бъдат в рая и Аллах Таала е дал на тях в техния живот блага вест, че те, които заради неговата религия жертват своя душа и стават мъченици заради в името на Аллах Таала.
Алла Таала е казале, че без съмнение тези хора са отишли от този свят, са губили това живот и пред очите на света те са мъртви или са убити или са но пред Алла Таала те са получили вечния живот. Затова такива хора да не казвате, Алла Таала е казале, да не казвате, че те са мъртви, те са живи. Те са тръгнали от този свят и които са останали зад тях, чрез тях получават тези, които останали са назад, те получават блага. И тези хора, които заради удоволствието на Алла Таала живеят и заради името на Алла Таала и заради името на Алла Таала и Неговото величие, те са готови всекаква жертва да дадат и без да страхуват, те дават всекаква жертва и те подготвят вечния живот, удобства на вечния живот. И там също те наистина на своите братия учат, останалите братия и сестри учат за законите за вечния живот. Днес ние гледаме, че тези хора, които вярват на обещания Месия, или от неговия джамат, или една група от неговия джамат, те заради разпространение на религия, те опитват, че всеки един миг така да прекарват, че да разпространяват религията на Алла Таала и заради това те всекаква жертва дават или една група е от тях. Тези са, които заради това престъпление, че те защо са приели обещание Месия, който е предсказано от Мухаммад саллаллаху алейхи и са убити от враговете на Ислама и са получили титлата на мъченик. Днес такива двама души аз ще ви обясня. Един хадме сесла, значи слуга на религия и другия мъченик. Един от малка възраст до смъртта е влизале на тази група на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, групата на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям и разпространили на неговата религия. И Алла Таала, заради който Алла Таала е обещале на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям и обещале на неговата истинска слуга, на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, истинската слуга е обещание Месия. Значи този вярен човек, негово име се казва Хафаз Джибраил Саид Сахиб. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, обещание Месия, той е до края на годините, до края на живота с цялата душа, с цялото сърце е разпространявали неговата религия и служили на религията и наистина той е на истинската слуга на Хазрат Мухаммад саллаллаху и на обещание Месия и изпълнили своето обещание. Този човек, който е слуга на религия, който далече живееле от Кадиян и от рабва, роден в африканския континент, едно малко село, където даже нямаше образование, удобства на образование, но Алла Таала на него заради неговият баща и неговите добри молитви и добри мечти и съвършена книга на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, той е училе на изуст. Алла Таала е дале това възможност на неговия баща и не само, че Алла Таала му е дариле това възможността, че той знае цялия Коран на изуст, даже той знае и той е участвал в тази група, който знаят религията
И Аллах Таала му е даде възможност, че той и на своите хора и чужди хора също Аллах Таала му е даде възможност, че той да разказва религията. И този човек от Гана, държава, африканския континент, истинския верен човек на Джамате Ахмедия на Гана, заради него Гана е Джамат, Аллах Таала е много голями блага е дариле. Хафаз Джибраил Саид Сахеб предишни дни в Гана е починале. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. Още малко подробности има, които аз ще ви разказвам. Мукаррам Хафаз Ахмед Джибраил Сахеб в Гана е бил проповедник също и е бил заместник председател в Гана. 9 ноември 2012 година на петъчния ден в болница Акра. След един месец в болница той е бил и тогава аз съм ви казала, че вие да в предишния петък аз съм казал, че да молите, но тогава той е починале. Рапорт или диагноз на лекарите в Англия също и в Америка също са изпратили неговото изследване, защото там хора не са разбрали, че каква е болест в Гана. И лекари са казали още няколко изследвания да правят. И така също за лечението на чужда държава, Америка или Англия, също лекари са мислили и са действали върху този план, но Аллах Таала е решил друго нещо и така той е починале. Мукаррам Хафиз Сахеб, 2 февруари 1954 година той е починале. Неговия баща също е бил проповедник на Гана, който е там чрез мисионерите е училе за проповедник и станале и така много добър начин е вършиле своето задължение. Хафаз Ибрахим Сахеб да учи на изуст Коран, отишеле в Пакистан Рабва и училе в този училище и той е бил първия хафизе Коран от Гана, значи първия човек, който училе цял Коран на изуст. И също това е възнаграждение, че Хазрат Халифатул Месих Салес, третия халиф, заради обичта е хванале с него, като играле с канадска с третия халиф. Той на Коране, той е училе на изуст Коране Крим и върнале в своя държава Гана и след няколко месец пак е върнале в Пакистан да учи в Джамия Ахмедия, значи училище, това където мисионери учат. После той е вършиле диплома и училе в Панджаб университет образование. И когато той е училе Шахид образование, тогава той е 1989 година той е бил изпратен и той е бил главен мисионер и след 4 години са изпратили на него друга държава Фиджи, където Лабаса той е работил за религия. 1987 година на него са изпратили на друга държава Тавалу и той е първия проповедник или мисионер на тази държава. В Тавалу той е в тези три държави, Маршал Айленд, Соломон Айленд и Майкронезия, той е садиле семката на Джамате Ахмедия и създале джаматите. Така също това възнаграждение той има, че 3 държави е садена семка заради него. Значи джамат е почнале, основавале джамат там той и 1991 година той е отишеле на
Карибати държава е отишъл, така той е биле първия мисионер на Карибати също. И 8 години той е биле в тази държава и биле проповедник. 1994 година върнале пак в своя държава в Гана. В Гана, когато той е дошъл, на него са правили заместник-председател на Гана. Четвъртия халиф е дале този пост на него и до смъртта той е бил главен председател, заместник-председател на Гана. Той е неговото време център на проповед и център на новите възпитание на новите Ахмеди или муалимин, които са като мисионери. За тях те знаят религия, но все пак истинския ислам и за джамате Ахмедия, характер на джамате Ахмедия или традициите на джамате Ахмедия са имаше различни курсове и затова той също наблюдаваше тези курсове и тези организации той е създале и в неговото време много успешни са били програмите на проповеда и Аллах Таала е дарил на него много добри нови здрави плодове и джамаат е напреднале много и в джамаат има много нови проекти, даже далечни градове, където един или два пъти, когато са правили връзки за бед, и те са правили бети, и който главния център има, нямаше връзка с тях след приемане на джамата. И тези, които не са ахмеди мусулмани, ходжи, малко се заради техните пречките малко са отдалечи от джамаата, но когато аз съм казал на Хафасаб, че пак да отивате при тях и правите връзка и обяснете да има силна връзка с джамаата, слава на Аллах Таала. Хафасаб много е трудиле и пак тези хора са влезнали в система на джамаат и слава на Аллах Таала, вече те са един здрав джамаат и има силна връзка с джамаата и те вече също са силни проповедници. Хафиз Сахеб на Джазайр Пасифик, жителите на Джазайр Пасифик, различни, които въпроси или обвинения има, той е писал една книга заради това и миналата година, 2011 година в Великобритания, хилафът Ахмедия муслим джамаат, хилафът и важността за Ахмедия джамаат, той е говорил за тази тема. След когато върнале в Гана, който време той е живеел в Пасифик държави, той когато върнале в Гана, тогава Хафиз Сахеб в различни пъти, в тези държави са изпратили много пъти, защото той знаеше как да проповядва. 1911 година той също е отишъл в тези държави и 2001 година, когато той е отишъл на пътешествие, където той е отишъл на същите държави, правиле с тях силни връзки. Тонга, Вануату и той е организирал джаматите и възпитавал на тях.
Соломон Айленд Хафъз Ибрахим Сахеб 1988 година е създале Джамат-е Ахмедия, значи основавале Джамат-е Ахмедия 1901 година. Той е отишъл на различни други държави и той е 1901 година и изпратили един рапорт на четвъртия халиф, че аз след 2 години съм върнал и това 2 години преди каквото съм правил, това всичко е свършило и забървили са хора. От Фиджи един ходжа е дошъл и дали съмнение в сърцата на хора и против джамата е говорили. Аз когато съм гледал, че как моето труд е и писали, че Хазур, аз съм виновен и с цялата скромността търся прошка от вас. Минала година имах план, но аз не съм... но са ми казали, че до декември месец да бъдат такрибати. И сега ще почвам, молете Аллах Таала да ми даде възможност и успеха в моята мисия. И това, което Кувейт изпраща пари и на тези ходжи и той казали, че Аллах да даде власт на нас, че истинска ислям да бъде. Хазур също е говорили малко по-сериозни думи и тогава той не е седнал на един миг мирен. И той е казал, решили, че каквото той е губиле, това също той ще получи обратно. И 2 години той е трудиле и тогава той е успял, че пак да сади семка и пак да основава джамаат и слава на Аллах. Сега тук вече хиляди хора са там и увеличава този брой. И от почването на регистрация Хафъз Сахиб е вършили много други също работи там. Хафъз Сахиб в различни пътешествия да бъде силна организация и силен джамаат. Той е възпитавал такъв начин на тези джамати, както съм казала, че вече там е регистрация също, има главен център също. Садър Сахиб, главен председател Солеман, когато аз съм отишъл 2005 година, той е срещнал с мен и ми е казал, че аз на Хафъз Джибраил Саид Сахиб 1994 година съм приел ислам, Ахмедият, и той казал, преди в нашия държава никой мусулман не биле, значи чрез Джамат-е Ахмедия първи път исламска религия е влизале и това възнаграждение или беркет е заради Хафъз Сахиб. В своя един рапорт Хафъз Сахиб е писали, че 9 септември 2012 година той е отишъл в една държава. Той е казал, че още съм бил в транзит и в Америка. Това, което е случило 11... Защото в Америка има много голяма армия и също аз съм притеснявал, че какво ще случи там. Защото аз спомня, той е писал писмо, че преди 10 години, когато имаше война, тогава аз съм бил точно там и много трудности сме посрещнали. Така той е писал напред, че аз много съм молил и много съм мислил, че да чакам или да тръгвам обратно. Хора са ми казали, че много лошо състояние има, ти много лошо време си избрал за проповед. По-добре върни обратно, бързо. И той е писал, че аз съм молил много и съм казал, че халиф ми е изпратиле и аз без да свърша мисия няма да отивам, въпреки че много лошо състояние. И така той е молиле и Аллах му е казал знак, че той е казал, че аз съм отишъл на Маршал Айленд и в всякъде
всички аерогари са били много строго и така също са хванали един пакистанец и те са гледали моя паспорт и са ми дали въпрос, че какво вършиш, и той казал, че какъв си, и аз съм казал, аз съм мисионер, и той му питале какъв религия има, и аз съм казал, Ахмади мусулман съм. И след това пак той попитале, аз пак съм дал същия отговор, че аз съм Ахмади мусулман. Това случва в аерогара. И така той, слава на Аллах, ми е пуснале и така съм влезнал в тази държава. Още едно писмо, той е казал, че когато съм отишъл в тези места, тогава съм разбрал, че най-вече когато всекакви медии са срещу ислама и Ал-Кайда и Осама бен Ладен, много горещи новини има. Това е било заради Ню Йорк случката, хора не са готови да слушат за исламското име. Повечето хора страхуваха от исламското име даже. И тогава чрез медиите аз съм защитавал на ислама и Крибас в радиостанция за каквото пропаганда беше чрез радиостанция срещу ислама. Ахмадиците били много притеснени, значи аз съм говорил с менеджер на радио и съм взел време, слава на Аллах Таала, той ми е дале време и така аз съм различни проблеми, Ал-Кайда и за исламското учение съм дал информация и слава на Аллах Таала, много голяма пауза е било. Значи халифа каквото е решиле. Наистина, когато те са ми изпратили на Алджазайр 2001 година, не само, че Аллах ми е дале, че да защита ислам, даже в моето пътешествие нови 59 души са станали Ахмади, мусулмани, къде хора са страхували да слушат името на ислама, те са влезнали в ислама и той е писал, че алхамдулилlah, да бъде силна организация в това. Аллах Таала ми е дале възможност, че аз съм учил на тях система на джамата. В Гана с неговите другари, мисионери и проповедници, те са казали, че той имаше една много силна сила за проповед. Когато той изпращал някой проповедник, той е отишъл зад него и проверили, че как работят, какво говорят. Той е бил много търпелив човек и много скромен. Ако под него, който работят, те ако грешат, той с много обич е говорил с тях. И много е помогнал на семейните проблеми. Ако някой клевети на някой проповедник, значи тези, които местни мисионери са, вместо това да изгони от него от работа, той пак е обяснявал и на него е правил много добър мисионер. Някой така мислят, че по-бързо да изгонят, но той опитваше, че той е по-добър мисионер да бъде и по-добър муалим да бъде, учител да бъде. И докато не успеше, не спираше. След това неговите другари са писали, че голями ходжи имаше връзки на Ид, на байрамите, той поканиле на запад, на страна на Гана. Резултат това е, че джамате Ахмадия там има едно познанство, една представа има. Преди 20 години в Гана или 25 години преди джамате Ахмадия Гана, много е трудно е било, че джамате Ахмадия да бъде там. Много рядко един или двама някъде са били Ахмади, защото други мусулмани има власт и тези имами, ходжи, те са много силни врагове на джамате Ахмадия. Даже началото, когато джамате Ахмадия е влезнало там, това е западния Гана.
където наши Ахмеди хора са получили глоби и също са били в затвор заради религия. Но слава на Аллах Таала вече е съвсем различна картина. Вече има и джамии са построени и от техните имами вече са влезнали в тези ходжи са влезнали някои от джамата Ахмедия. Така има джамата, има една представа. Повечето хора, той също е дале садка и херат, значи дале в името на Аллах Таала. Лични връзки имаше с хора и той много добре знаеше, че как да вземе работа от хора, как да... Значи той имаше много силни връзки с бедните хора и с богатите хора. Той, които са богати хора, на тях той е казал, че Аллах Таала ви е даде възможност и заради това беркет вие на бедните места отивате и построите джамии. Така много джамии местните хора са правили в различни градове. В МТА един интервю е дале и е казале, че в нашия кръвта има, че ние да служиме на религия. Моя баща в Гембия, първия проповедник е биле. И след това моето баща е отишеле в Лайберия. Там също е биле проповедник, мисионер. И той казале, че от кръвта съм получил. Значи, когато той е бил болен, тогава ми е, Хазур е казал, тогава ми е писале писмо. И писале, че в интензивното, там няма даже в съзнание не са хора. С много голяма болка той е казале, че аз с силна болка пиша и плача. Хазур много работа има и въобще нямам никаква сила. Значи до последно време той е притеснявале, тъгувале, че как Ахмедият и исламското учение да пристигне на цялата държава и всичките ганиен да бъдат в истинския, да приемат истинския ислам. В един интервю той е разказал, че как е отишъл в Пакистан. Той е казал, че в Гана джамаат е решиле, че някой дете да изпратиме да учи наизуст Коран. И тогава на всичките ученици са гледали, накрая са избрали на мен. Моя баща ми е попитале, аз съм бил съгласен. Тогава Мохамед бин Сале Сахеб, той също е мисионер нашия. Ибрахим бин Якуб Сахеб, той също е мисионер на Гана, който сега е в Канада. Те са изпратени Пакистан, за да учат училище за мисионерите. И те са, когато са правили медицинско изследване, и те са на техното изследване било и добро, но моите лекари са казали, че той е много слаб, той няма да той не е подходящ за пакистанския сезон или и така. Баща ми е много молеле и един ден Ганиан главен председател, който Таула Калим Сахеб е биле, Хафиз Саб баща е казале, че моя син задължително ще отива в Пакистан. И главен председател е попитале как. И той казале, баща ми е казале, че аз съм правил среднощна молитва. И много добре съм чул, че Аллах Таала ми е казале, че успех е за вярващите хора. Тогава съм молил за моя син много. И това е блага вест за моето дете. И така моя баща ми е дале някои храни, някои плодове, че аз това да ям. След 2-3 седмици пак са ми изпратили за изследване. Тогава лекари са ми казали, че вече е здрав, сега може да отива в Пакистан. Баща ми е казале, че кога ми е писале писма в Пакистан, когато съм бил, той винаги е писале, че Аллах Таала е решиле, че ти да отиваш в Пакистан и обръщай внимание към учението. И така той е изпълнил желанието на баща му и след себе си той е оставиле на своята съпруга Ана Саид Сахеба
и двама синове и две дъщери е оставиле. Той е желаеле, че неговите деца също да напредват в религия и в светското знание и те има силна връзка с джамаат също и в светските три деца са вече са лекари са станали от неговите. 2007 година слава на Аллах Таала Мукаррам Хафиз Сахеб е отишеле на хаджлек. Неговия един колега от джамия Илияс Мунир Сахеб, който е проповедник на Германия, той е писал, че Хафиз Джибраил Саид Сахеб в джамия е биле една година назад, но много е напреднали от мен. Аз на него много малки години съм гледала, когато биле дете, когато той е биле много наивен и идвале в Пакистан рабва. Не само Аллах Таала е дале възможност, че той да учи наизуст Коран, даже Аллах Таала е дале на много прекрасен глас. И често той е в джамия, също и в събранието, той е рецитирал Коран. Аз на него съм гледал, че много интелигент и много добър проповедник, мисионер. И също е биле много скромен и изпълнявале на къде е биле едно дете. Но бавно, когато той е пораснале и завършиле джамия, тогава той е биле много силен човек и писале той е, че той е разбирале учението на джамата и много малки неща той е вършиле. Един пъти един човек в Пакистан мислиле, че той къде разбира панджаби език и говориле едни неприятни думи, въпреки че той е ганиен, той къде ще разбира панджаби. И той е разбрале това. Редактор на вестник е писале, че Хафиз Сахеб в джамия Ахмадия е биле колега и Хафиз Сахеб е биле много сериозен човек и много уважавале на своите ученици. Училе урду също много добър и английски също, арабски. Той състезавале в арабски, английски и урду. Винаги е усмихнат и наистина аз съм гледал, че винаги е биле усмихнат. Може каквото е било проблем или какво положение е било в Гана, когато съм бил и къде съм срещнал с него. Той също играеле футбол също. В Ходамул Ахмадия той е бил активен член и с приятелите 2005 година той е отишеле в Кадиян и на всички приятели той е поканиле, черпиле на тях. Ахмад Джибраил Саид Сахеб. Други много хора са ми писали, казва, че Гана Кумши държава до граница. Аллах Таала е дале, че да проповядвам. Той няколко пъти е отишеле на пътешествие на тези държави. И имали са много врагове, значи Токо 5 места, Мампага, Мампло и Манго и Боле и Лемакара, той е създале джамати. Така също в Буркина Фасо той е отишеле пътешествие и така също той е причествале и проповядвале. Фазъл Сахеб, главен председател от Фиджи, е писале, че 2003 година, когато Хафиз Сахеб е отишеле на Фиджи, тогава първи път съм срещнал с Хафиз Сахеб и аз много близо съм гледал на него. Хафиз Сахеб първата среща съм разбрал един характер, че когато той събуждаше вечер, тогава той повторише стихове на Коран Карим. Той е бил много добър характер, е бил. С всеки малък или голям той е говорил по характера на човека.
Също той имаше много голяма информация за религия, също и за обща информация. И в думите, когато той срещнале, той усмихнат е бил и много добър начин и лесен начин е говориле за ислама. Един човек от казале, че Кребати и Тавалу, когато Хафъз Сахиб е отишале и често е идвале в нашите държави и неговото семейство е било самотно, когато той е отишале, никога не е притеснявале за семейството и казале, че заради исламското учение да разпространявам, халиф ми е изпратиле, халиф моли за мен, затова никога не е губиле шанс за проповед и винаги е трудиле, че каквото мечтае халиф или каквото желае, това да изпълни. Когато върнале пак обратно в Гана, тогава той не е губиле връзка с тези държави, даже той е притеснявале за тях. 2010 година, когато пак съм изпратил на него на пътешествие към тези държави, тогава дълго пътешествие е било и много голяма информация ми е изпратиле и е създале силна организация в тези джамати. Мубалик Сахиб е писале, че Хафъз Сахиб последните години на живота, който е биле първия Ахмеди човек от Кребати, е звъниле на неговата съпруга и е казала, че да има връзка с джамат. И тя е казала, че винаги да помниш, че Аллах Таала, значи от болница звъни на един човек съпруга от много далечна държава, че казва, че помнете, че Аллах Таала ви е дариле възнаграждение от ислама и вие не сте трудили, че да пътувате, да знаете за ислама. Даже Аллах Таала ви е дариле в вашите къщи ислама и затова никога няма да отдалечавате от ислама. Кои хора са влезнали в джамата, в тях има един лекар, който е приеле със своето дъщерите, двама синове също са били са лекари и те са превеждали на Коран Карим в Кребати език. Вече е готово. Аллах Таала, този човек, който е бил един голям диамант, звезда в джамат Ахмедия, Аллах Таала да даде хиляди хора такива на хилафът Ахмедия и в джамат Ахмедия, такъв интелигент, вярен и добър и скромен човек, който е отишъл от нас, да голяма мъка чувстваме, но винаги сме доволни от доволствието на Аллах Таала. Това е съдба на Аллах Таала, това е решение на Аллах Таала. Така е съгласен всеки един момин. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун е нашия молитва и нашето упование. Той е отишъл, както аз притеснявам като човек, Аллах Таала да ми даде търпение и спокойствие. В Гана сега има училище за учене на изуст Корана и мисля, че първа група вече е излезнало и възможно е, че в Джамия Ахмедия мисионери да подготвят. Това също е вече почнало в африканския континент. Аллах Таала дано така да бъде, че в този училище като Хафъз Сахиб, даже повече от Хафъз Сахиб, да бъдат в джамат Ахмедия, както съм казал, че сега пред Аллах Таала, които са приети, един аз съм ви обяснил и втория, който е на преди няколко дни, той е станал мъченик в Койта, Пакистан, и той също е от тази група, който Аллах Таала е казал заради тези хора. Че тези хора, които са убити по пътя на Аллах Таала, не казвайте, че те са мъртви, даже те са живи. И Аллах Таала и пред своя повелител
те получават прехрана, както аз съм казал преди, че това възнаграждение, тази титла днес само в джамате Ахмедия има, че тези хора жертват своите души, тези хора са убити в името на Аллах и те и както много пъти съм казал, че враговете както използват своето оръжие да убиват на Ахмеди хора и само заради това, че Ахмеди хора да страхуват и да отказват от ахмедийството, този мъченик, който е починал в Койта, неговото име е Мохамед Нур Ахмед Сахеб, 11 ноември 2012 година са убили на него. В неговия семейство е влезнале Ахмедия джамаат чрез неговия баща и неговата майка. Мохтарма Бhago Sahiba е живеел близо до Кадиян. Тя на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам директно е правила беят ръцето на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам. Когато Пакистан и Индия е разделило, тогава те са преселили в Пакистан. 1965 година те са преселили в Койта. Той е роден в Койта град. След 10-ти клас средно образование той е почнал работа. Малко време Аллах Таала даде много голям беркет. Така е случка е станало за убийството. Той е връщале от своето магазин, който е близо до неговия дом. Той е излезнале на пеша. Двама души са идвали непознати и един човек е слезнале от мотор и е вървиле към него и опитвале да стреля, но много близо е биле и така те са борили един с друг и тогава Нур Сахеб е тичале към къща, защото къща е било много близо до главна врата. Той е паднале и така този, който човек искале да стрели, той е него близо е дошале и стреляли един път стреляли на глава и от една страна е влизало и от друга страна е излизало и той е много време посрещнале с тези трудности. Много врагове са били. Няколко време срещу джамаата имаше бойкот също. И Сетлертайн, една известна джамия е било. Той един ходжа е идвале и той говориле, че ахмедистите трябва да бъдат убити и той срещу ахмедият е дале литература. Един човек тези врагове не получават полка от това, значи до него един магазин е било на един враг. Неговия магазин е станало пожар, но като чудо Аллах Таала неговия магазин, Нур Сахеб магазин е пазиле. Даже които са били найлонови чанти, те не са били изгорени. Това е достатъчно една голяма чудо. Мъченик много е обичале на своето семейство. Ако някакъв проблем имало в семейството, веднага той е решавале техния проблем. Много обичале на гостите. И без да грижи за гостите, ако от джамаат да отишеле някакъв джамаат, ако някой отишеле от джамаат гост, тогава той още повече грижеле. 40 или 50 души винаги са били при него гости и сам ме грижиле за гостите. Много участвали в джамаат програмите и той е биле секретар Техрик Джадид и също е биле охрана също на джамаат. Мъченик слава на Аллах е биле мусина, че завещание правиле. 2007 година той е правиле завещание. Преди една седмица от смъртта, неговия баща е гледале
че много голяма тълпа има на хора, все едно като сватба има. Неговия баща е разказале. Така също съпруга е гледала, че аз и моето деца и моя етерва сме били и едно черно куче напада и аз зад моето етерва крия. Но този черно куче хваща на моето шия и той мъченик е оставиле зад себе си баща и съпруга Шабана Манзур Сахиба и две дъщери. Те са вакфено. Едната е 10 години и другата е 8 години и син Тохид Ахмед вакфено 6 години и един брат оставиле зад себе си. Неговата майка е починала. Тези двама души, както аз съм ви обяснил, и мъченик и този, който е от Гана, сега ще правам на намаза джаназа гайб на Пакистан. Често аз ви казвам, че молете много. Тези мъченици, които ахмедици мъченици, на своето обещание и своя вярност към джамаат, те опитват да изпълняват. Аллах Таала бързо да показва това време на нас, когато за ахмеди хора да има улеснение и спокойствие. И те със спокоен живот да живеят в своята държава. От днес почва Мухаррам месец, исламския месец, първия месец от исламската година. В този месец в исламските държави често има убийства и стачки. Един мусулман на другия мусулман сам убива. Молете за тях също, че тези дни също много да дадете садка и много друшриф да правите. Молете много за народа на ислама, защото исламския народ е в много трудности. И молете, че Аллах Таала да показва на тех правия път и истина, за да тези хора да излизат от тези бедствия, от наказание и от трудности. Освен това няма начин друг, че мусулманския народ има някакво спасение. Освен това, че те да вярват на обещания Месия. Това е спасение. Аллах Таала да даде на тях възможност. Амин. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر